Права ти клипче, а така. Ще ти скарам снимка от него. Не, сега така. Малко реклама. Ой, падна. Падна, бе. Запини за камера. Идеално. Ай. Така. Добре беше. Ще го дадеш на Илийчо, вика са. Аз го вявам, вика един клип. Така ми вика. Става ли? Давай пред мен. Давай пред мен. Спираме ли? Не. Давай, давай.